Здравейте, хора! Днеска ще готвя за мъжа ми, защото ми каза, че ако не му сготвя, ще ме върне оттам, където ме е взел. А на мен не ми се ходи в на майка ми путката. Циците ми избегаха! А не, ето ги. Нека започнем с готвенето. Реших да сложа в големи количества червен пипер, защото миналия път толкова много му хареса, че се поду от кеф. С специалните добавки, които получавам от него, докато му пера гащите, и аз реших да му сложа една специална добавка. Осмърдявам бучето, както той осмърдява моя живот. Оказа се, че в блока няма вода, но аз съм решена, че ще сготвя това буче. Дори ако трябва да използвам сълзите си. Достатъчно. Ей, това, дами, са сълзи от любов. Реших направо да си тръгна, защото осъзнах, че съм силна жена, самостоятелна и не се нуждая от мъж. Затова искам всяка една жена да ме последва към новото начало, към новото бъдеще.